И здравейте хора, аз съм Мистер Екс и сега ще ви обясня малко за моя канал. Предишният клип, ако сте го гледали, беше без звук, така че направих нов и ето го. Значи аз ще снимам на Майнкрафт, ще снимам на също може на Counter Strike с мои приятели, за да не знаем защо ми лаги. Да. Клиповете ще бъдат по 15 минути. Той ще бъде малко по-кратък, защото е информативен клип. Да. Така. Мисля, това е за клипа. Няма да е много дълъг, защото няма смисъл просто. И така, ще се видим в другия клип. Чао!